Този самолет изчезна и кацна 37 години по-късно, част втора. Беше съвсем обикновен ден за въздушните ръководители на летище в Венецуела, когато изведнъж всички забелязаха, че странен самолет лети в тяхното въздушно пространство. Трудно им беше да разберат, защото самолетът не беше на радара им. Тогава един от контролерите получи сигнал от този мистериозен самолет. В слушалката пилотът казваше: „Къде сме? Какво става?“ След това ръководителят на въздушното движение помоли пилота да се идентифицира и той даде координатите на своя самолет и те разбраха, че това е самолетът, летял между Ню Йорк и Майами. Това подлуди всички, но още по-странното е, че пилотите, но и пътниците все още вярваха в 1955 година. Самолетът най-накрая кацна и пътниците щяха да слязат, когато пилотът зареди гориво и излетя. И няколко часа по-късно кацна в Майами, където трябваше да пристигне преди 37 години. Когато пътниците слязоха от самолета, всички бяха разпитани, но най-странното е, че никой от тях не беше остарял. След това тази история бързо се разпространи във вестниците. Това привлече вниманието на хиляди експерти по света и те най-накрая доказаха, че всичко това всъщност е просто огромна измама.